Bulgaristan'da otelde işimize yarayacak cümleler. Здравейте, имам резервация. Бих искал _искала една стая. За колко нощувки ще останете? Ще остана за 2 нощувки. 2 души. Включена ли е закуската? Какъв е номерът на стаята ми? Може ли ключа? Каква е паролата за Wi-Fi? Къде е асансьорът? Стаята ми не е почистена. Климатикът не работи. В колко часа трябва да освободя стаята? Ти благодаря, всичко беше прекрасно. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.